Радио Бинар. Добър ден, казваме на всички зрители и слушатели на Бинар и с удоволствие посрещаме в нашето студио един важен гост за Асоциацията на българското психоаналитично пространство. Доктор Андре Мишелс. Казваме ви добре дошъл и в Националното радио. Bonjour, merci. Merci pour de m'inviter à cette émission. Je me sens très honoré. Поводът за вашето гостуване тук е и сферата, в която работите. Това е трансгенерационният травматизъм. Една наистина актуална тема, която е свързана изключително много с нашето ежедневие, с също така присъствието ни в... Да, извинявайте, ще го повторя, за да е по-цяло. Също така присъствието ни като едни активни членове на това общество, което е формирано наистина от различни генерации, различни възрастови групи, които в времето, в което живеем, и промените, които се налага, към които се налага да се адаптират, наистина са голямо предизвикателство за всеки един член на това общество. И за това ние смятаме, че това предизвикателство може наистина да бъде преодоляно, само ако хората общуват помежду си, и то не просто на ежедневно ниво, а разбирайки всъщност, че много от проблемите им се коренят не само в собствените им междуличностни отношения, а те действително са свързани с някакви пренесени през поколенията, трансгенерационни такива последици от миналото на техните родители, на големи геополитически и така нататък решения, които са взимани и са повлияли в световен или европейски мащаб на всички. Затова благодарим отново за това, че приехте поканата ни да гостувате в студиото ни и отново на Асоциацията Българско психоаналитично пространство. Espace psychanalytique bulgare. Благодарение на които успяхме да съставим достатъчно плътни и така по-всеобхватни, свързани с темата въпроси. Генерал, mais aussi plus concrète lié au sujet. Затова започваме с една покана да обясните наистина каква е разликата между понятието травма, разбирано в индивидуален психологически план, и понятието трансгенерационен травматизъм. Effectivement, vous avez fait allusion à la société actuelle. Et il apparaît très évidemment que le trauma joue un très grand rôle à tous les niveaux de la vie sociale.
Et donc, il est utile de faire la différence entre ce qui se passe pour l'individu et pour la société. Et encore qu'il y ait une relation très étroite entre les deux, entre ce qu'on appelait à l'époque la psychologie individuelle et la psychologie sociale. Freud s'est penché là-dessus, pour dire que les deux psychologies elle est apparue très tôt dans la pensée de la psychanalyse. Много давно се появил в така психоаналитичната мисъл, Et d'une certaine façon, la psychanalyse s'est développée. Начин, психоанализата се развивала à partir d'une pensée du trauma. От една мисъл върху травмата, по отношение на травмата. Et bien sûr, du temps Естествено, de Freud, от времето на Фройд, selon son approche qui était според clinique, неговия метод, клиничен метод, който той е използвал, il partait du trauma, du traumatisme той individuel. Е тръгвал от индивидуалната травма, от индивидуалния травматизъм. Et de différentes manières, И по различни начини on voit que dans son œuvre, il n'arrête pas d'y revenir. Il n'arrête pas А ги ревенир. Вижда се, че в своите трудове той непрекъснато се връща към този проблем. В началото, когато си е задавал определени въпроси по отношение на происхода на невротичните симптоми, това, което е специално психическо, симптомите, психическите симптоми, il a émis l'hypothèse d'un traumatisme. Той е допуснал хипотезата за травматизъм. Au début, sexuel. В началото, най-в началото това е било сексуална травма, сексуален травматизъм. Parce que on voit déjà dès le départ, защото от самото начало la spécificité, се вижда специфичността, спецификата на този термин, на това понятие, comme déterminant като quelque chose, определящо на нещо, qui se passe sur le plan psychique. Което се случва в психичен план, психически план. C'était une grande nouveauté par rapport това à ses prédécesseurs. Това е било една голяма новост, съпоставено с неговите предшественици. Qui voulait expliquer те се искали да обяснят les symptômes psychiques, психичните симптоми par une causalité biologique. Чрез биологични причини, докато той е новатор в това. Donc somatique. Психосоматични, Свързани с тялото. Le traumatisme est lié à l'histoire individuelle. С индивидуалната история. Et permet индивида de retracer. И позволява да се трасира, да се така обрисува. Donc quelque chose d'une souffrance, пътя към едно страдание, lié à l'histoire de l'individu. Свързано с историята на индивида, с неговото минало. Voilà. Donc ça, c'est un point qui peut être développé. Това е така една точка, която може да бъде разработена, разгледана. Si le traumatisme est ако травмата е сексуална, травматизма е сексуален, on dit que, се казва, que la sexualité est toujours traumatique. Че сексуалността е винаги травмираща, травматична. Dans sa première approche. Това е първия метод, който е първия способ, по който е работено. Това прави така едно взривяване в живота на индивида, един взрив. Често индивида е дете. И то не е изобщо подготвено за един такъв психически взрив, каквато е сексуалността. Това е първата теория на Фройд.
Et donc, ce qui fait irruption, donc sous cette forme, sous la forme d'un traumatisme, et refoulé. Donc ça, c'est un terme très important, le refoulement. Qui est lié au traumatisme. Отхвърлянето е термин, който винаги е вървял паралелно с травматизма. Той е много важен да се отхвърли травмата, да се отхвърли травматизма. Et donc le refoulement fait que ce qui du traumatisme donc a fait mal au sujet. Това отхвърляне на един травматизъм, на една травма, която е причинила болка на индивида, ne fait peut-être plus mal, вече не е болезнено. Mais n'a pas disparu pour autant. Но то не изчезва. То не изчезва. То не може да изчезне. Et donc ça s'inscrit така, че това се вписва по един или друг начин в inconscient. Вписва се подсъзнателно, в подсъзнанието. C'est important d'avoir cette notion à l'esprit. И важно е това да се има предвид pour pouvoir penser ce qui se passe entre les générations. За да се види после какво се случва между поколенията. Et donc ça c'est une notion qui même s'il y avait beaucoup utilisé. Това е едно понятие, което независимо че е много употребявано днес, et malgré tout assez nouvelle. А въпреки всичко можем да кажем че е относително доста ново понятие. Parce qu'elle n'est pas comme ça développé chez Freud. Не се е развило по този начин, по който аз го представям, например при Фройд. Plutôt chez ses successeurs. По-скоро при неговите на последователи. Donc ce qui avec не предшественици, не при него, но при последователите. Donc avec l'idée que un traumatisme d'une един травматизъм d'une génération на едно поколение. Donc qui est refoulé peut-être. Който е отхвърлен вероятно, отстранен. N'a pas disparu pour autant. Не е изчезнал, не е изчезнал. Et donc, той се избягва, но не е изчезнал. Et transmis à la génération и се предава ерго на следващото поколение. Donc, ce qui veut dire qu'il y a un lien intrinsèque entre има връзка между травма, травматизъм d'une génération на едно поколение et la transmission. И преминаването, и трансмисията, предаването. Donc, une génération oublier ce qui s'est passé. Значи едното поколение иска да забрави. Surtout това, si ce sont случило. Des événements особено ако това са събития honteux, dont on n'est pas fier, срамни събития, с които човек не се гордее. Donc on veut oublier, искаме да забравим, искаме да го изтрием от съзнанието си, ne pas en parler aux enfants, да не говорим на децата си avec никога que за това нещо, с мисълта, че то ще изчезне. Et pourtant, ça n'a pas disparu. И въпреки, че ние не сме говорили никога на нашите наследници, то не е изчезнало. Donc, ça ressurgit, donc c'est malgré то, tout, transmis независимо от всичко, à la génération d'après. Е предадено на следващото поколение и отново излиза на повърхността в някакъв момент. А от какъв характер е всъщност това, което се предава de quel caractère, quelle la nature de ce qui est transmis à travers les générations, ou bien d'une génération à l'autre, ou bien une génération est sautée, peut-être que la deuxième. Oui, ça arrive que c'est la génération tout de suite après qui ressent ce qui s'est passé. Случва се следващото поколение да да разбере това, да се върне този проблем в следващото поколение. Mais parfois c'est seulement une génération d'après. Но понякога се прескача поколение, то се появява в по-следващото поколение. Но вие питахте за характер. Alors c'est de quelle nature? Le caractère, oui, la nature. C'est de quelle nature? C'est ce qui est de l'ordre des non-dits. Значи, естеството е на неизказаните неща. Това са неща, за които не е говорено. Това е тяхното естество, това е техния характер. Скритите неща, неизговорените неща. Нещо, за което не се говори през цяло едно поколение. И въпреки всичко, децата възприемат, усещат, че има неща, които са съществували, но за които на тях не им е казано, не им е говорено. Et donc, ça on l'a vu
Après la Deuxième Guerre mondiale, après la chute des régimes communistes, que les enfants savaient, sans que jamais on leur ait dit quoi que ce soit, Et donc, on fait des recherches. Alors, on l'a beaucoup vu pour les criminels nazis. Dont il y en avait beaucoup qui ont échappé à la justice. Et les enfants ne cessent de se poser la question, mais qu'est-ce que mes parents ont fait pendant la guerre? Les enfants des criminels nazis. Се питат моите родители какво са правили, какво се е случило, каква е била тяхната роля през тази война. Et donc, voilà, така, donc, on a perçu quelque chose. Et, те са усетили, почувствали donc, нещо. On fait des recherches dans les archives. И ние търсиме в архивите, проучваме архиви. Et donc, comme ça, c'est une histoire qui remonte déjà à 45. И тъй като това е все пак нещо, което се е случило в 45-та година, това са документи от 45-та година. L'histoire de la chute des régimes communistes est plus récente. Сега, падането на комунистическите режими е доста по-съвременен период, доста по-скорошен период. C'est une question analogue qui se pose. Но това е аналогичен въпрос, който се поставя и с падането на тези режими, на този режим. Et donc, ce qu'on peut encore en dire, c'est que, c'est que même en dehors même en dehors d'un contexte politique un traumatisme transgénérationnel dans plein de situations. Et que les individus ont l'impression qu'ils sont exposés comme à un destin. À une fatalité. Et que quoi qu'ils fassent, ils ne peuvent pas s'en sortir. Et que c'est là qu'on peut voir la spécificité de ce qui est transgénérationnel. Donc, pour donner encore juste un détail, c'est que souvent, la génération d'après essaie de laver ce qui s'est passé. De mener une vie exemplaire. Il est de voir du temps et de primer vivant. Pour qu'on ne puisse rien leur reprocher. За да не може нищо да бъде нищо да не бъде да не бъде вменено на дадената личност, да не бъде обвинен в абсолютно нищо. Et pourtant ils se sentent sales. И въпреки това те се чувстват омърсени, honteux, засрамени, coupables, виновни. Alors que, en fait, ils n'ont rien fait. Въпреки че в действителност те наистина нищо не са направили, нищо такова, нищо срамно. Нищо, за което да се чувстват виновни. Тъй като все пак психоанализата има достъп до дискурса на индивида. Каква е проявата именно в дискурса на този предаден травматизъм? Първо, второ или трето, ако, както казвате, прескачат поколенията и всъщност. Всъщност психоанализата е крачка пред, психоаналитиците са крачка пред историците.
Les psychanalystes vont un peu avant les historiens, mais peuvent-ils réellement participer dans ce processus de traitement de la société, да научат от учебниците по история някаква рафинирана версия на това какво се е случило. Avant que les enfants n'apprennent dans leur manuel des versions un peu raffinées de ce qui s'est réellement passé. Oui, donc il y a d'une part l'histoire des générations. Mm-hmm. Одна страна са поколенията. Oui, donc l'histoire des générations, c'est историята на поколенията, което ще рече, че има повече от едно поколение. En général, on est confronté à trois générations. Обикновено сме конфронтирани към три поколения. Три са поколенията. Donc ça arrive toujours, c'est qu'il y a un nœud qui se fait. Il y a un autre гнездо, което се образува. Donc les enfants sont obligés de se poser des questions non seulement sur leurs parents. Децата си поставят въпроси, задават въпроси не само относно родителите си, mais aussi sur les grands-parents. Но относно бабите и дядовците си също. Ou alors ils sont obligés de se poser des questions. Или пък те си задават въпроси sur leurs parents. Относно по отношение на родителите си. Et sur leurs propres enfants. Sur les conséquences pour leurs propres enfants. Техните деца. Децата си задават въпроси по отношение на своите деца. Parce que c'est là qu'ils sentent une responsabilité. Защото към своите деца те чувстват отговорност. Изключително важна отговорност. Et ce qui souligne aussi que dans la question qu'on aborde, celle du trauma, което показва, че в въпроса за травмата, който ние така коментираме, обсъждаме, c'est une question éthique centrale. Етиката е в центъра на нещата. Et si on veut, on peut séparer l'éthique de la morale. Може да се раздели етика и морал. La morale, c'est-à-dire, c'est pas le discours qu'on peut développer là-dessus, ne peut pas être moralisateur. Начинът на говорене, начинът ни на говорене, това, което ние констатираме и ще кажем, не бива да бъде, да сме някакви такива моралисти, да даваме непрекъснато насоки и да изискваме. C'est-à-dire que le psychanalyste n'est pas là pour faire la morale à ses patients. Психоанализатора неговото място не е да изисква и да казва кой е правия път. Et de même sur le plan да изисква на събеседника си да бъде моралист. Il ne s'agit pas de faire la morale. Не става въпрос. Не става въпрос да се чете, да се чете морал на предходното поколение също. Mais chaque individu, но всеки индивид se sent confronté, се чувства конфронтиран, сблъсква се с една отговорност от първи, така, първи вид. Първична отговорност, която може да се нарече етика, наистина, по отношение на собствените си деца, par rapport à la génération по отношение на следващото поколение. Въпросът, който си задават най-редовно е как аз ще предам тази история, как ще я представя, как ще я предам на децата си. Voilà. Donc, ça, c'est un point important par rapport à ces. Това е много важно по отношение на тези две или три поколения. Винаги има връзка между няколко поколения. А залога е да се премине, да се преодолее, да се преодолее тази връзка. De pouvoir dénouer quelque chose qui serait de l'ordre d'une fatalité. И да се преодолее усещането за фаталност и за фатално предречени съдби. Нещо, от което някои хора смятат, че не могат да избягат. Une grande proximité. Има голяма близост от тази гледна точка между това, което се случва на психоаналитичен план, психоанализата и в това, което се случва при една трагедия. Une tragédie grecque, en l'occurrence. Една, например, гръцката трагедия. C'est toujours c'est un lien fatal. Винаги има фатална връзка entre au moins trois
générations. Между по-нетри поколения. Même si on a plusieurs, parfois il y a 4 ou 5 générations. Qui sont nommées, mais le nœud. Но всъщност възела финалната така. C'est autour de 3 que ça tourne. Тя е между 3 поколения. Et arriver à retracer ce nœud, c'est la prémisse pour dénouer quelque chose. Et ако този възел успее да бъде развързан, това вече е предпоставка за решаване на проблема. Клинична или терапевтична на психоанализа е да дénoue. Значи клиническата така задача на психоанализата е именно разплитането на тези възли, за да се позволи на индивида да живее живота си без да влачи този товар от предходно поколение. И това ми позволява да мина към втората част на вашия въпрос, където казахте каква е спецификата на това, което донася психоанализата по отношение на сравнено с това, което индивида може да прочете в учебниците по история, рафинирания вариант. Това е нещо, което е важно и което често се разбира погрешно. Ce qui est transgénérationnel, това, което е трансгенерационно, donc ce qui est de l'ordre de la transmission, това, което е така от аспекта на трансмисията, на предаването, appartient à un registre temporel. То се съдържа в един такъв умствен регистър. Времеви. Temporel, времеви, да, точно така, извинявайте, да. Temporel, qui n'est pas celui de l'histoire. Да, да, времеви регистър, който не е този на историята. Който не е този на историята. Parce que pour l'histoire... Защото, що се отнася до историята... L'histoire obéit à des lois, il y a des lois d'histoire. Историята се подчинява на закони, има исторически закони. Et la transmission... А трансмисията, предаването, това, което ми преминава от едно поколение на друго, traverse l'histoire, mais ne se réduit pas à l'histoire. Прекосява историята, но не се подчинява само на нея. C'est pour ça que chaque individu, и за това всеки индивид, apprend chez lui, chez ses parents, научава у дома, при родителите си, une version très individuelle. Запознава се с една много индивидуална версия des événements, на събитията, на историческите събития. Значи по различен начин в различните семейства у дома човек възприема историческите събития. Et qui doit être traité avec d'autres instruments que l'histoire. Този начин на възприемане на историческите събития трябва да се третира с други инструменти, а не само чрез това, което е написано, разказано официално в учебниците за историческите събития. И вече ако се прехвърлим към обществения дискурс, можем да започнем с един конкретен пример. В нашата страна често сме свидетели на такива обществени спорове, които противопоставят противоположни групи по значими въпроси, като русофили, русофоби, комунисти, социалисти и такива, които са репресирани или демократи. Нашето общество често е разделено. Notre société est très souvent divisée. За съжаление, някак malheureusement divisée. Много полюсно разделено. Divisée à plusieurs pôles. И си мисля, че мултиполяр. Тезата на философа Славо Жижек, че отрицанието е една идеология, на една идеология само поражда друга. Qui ne fait que naître une nouvelle idéologie, une autre. Може би, je pense que... Тук според мен е важно да коментирате, да ни кажете вашата гледна точка за въпроса за отрицанието във връзка с травматизма. Compréhension sur le déni et le traumatisme. Il est sûr qu'après un traumatisme, наистина, след една травма, един травматизъм,
l'individu en sort lui-même. Si je, on se passe sur le plan de l'individu, l'individu lui-même en sort divisé. Самия индивид след травма, след травматизъм, самия той е раздвоен. Излиза от тази травма раздвоен. Dans le sens où une partie de l'individu reste sous l'influence du traumatisme et ne peut pas s'en détacher. Не може да се откъсне, не може да се отдели от него. Alors que l'autre partie, докато другата част от него, veut s'en débarrasser. Иска да се отърве, да се освободи от тази травма. Et cette division intervient déjà par le biais du refoulement. И това раздвояване до него се достига и чрез отрицание, че не отрицанието, а отхвърлянето. Donc on pourrait développer ces mécanismes de défense de l'individu. Могат да се развиват механизми за защита на индивида. L'individu développe plusieurs formes de mécanismes de défense. Самия индивид изработва различни форми за защита. Contre ce qui lui fait mal. Срещу това, което го наранява, от което го боли. Et donc ce qui fait mal, du fait d'être refoulé, ça devient traumatique. А факта, че искаме да се отървем от нещо, да отхвърлим нещо, това вече създава нова травма. То също е травматично. Même si c'est un événement mineur. Дори да става въпрос за някакво дребно събитие. Alors je ne vais pas la développer, няма mais un autre, mais on peut, да ça permet de comprendre теза, que sur le plan de la société, c'est la même chose. Но трябва да се каже, трябва да се каже, должен сме да кажем, че на ниво общество се случва същото. L'individu, la société fonctionne de ce point de vue de la même, presque de la même manière qu'un individu. Функционира, действа по същия начин, по който това се случва с индивида. Donc une partie de la société една част от обществото est pro-russe, е проруска, l'autre est contre. Другата е против. Donc l'une dit que ça fait partie казва, de notre passé, че това е част от нашето минало. Et ce passé avait aussi des bons côtés. А пък това минало е имало и добри страни. Et donc on voit que така, че виждаме, que même si le passé était terrible, дори и миналото да е било ужасно, il reste une nostalgie de остава някаква носталгия по това минало. Et donc, alors que l'autre partie de Докато la société, от общество, comme de l'individu, както и при индивида, това се случва, est soumis à une autre forme de raison, се подлага на други форми на други причини, изтъква други причини, които са критични по отношение на миналото. Et donc, c'est inévitable. Donc, Да се основе на нещо. Classiquement, c'est la gauche et la droite dans une société. В обществото често това е левицата и десницата. Mais les lignes de division sont multiples. Обаче много са линиите, по които може да се получи това разделение. Et alors, c'est à la faveur de cette division. И в полза на това разделение. Que un déni. Едно отрицание може да се така да се създаде, да се. Donc le déni qui est par exemple que les pro-russes disent non ce qu'on a vécu. Едно отрицание, например, русофилите казват не, това което сме преживяли, диктатурата ми, тя си беше добра. Там нещата си се случват. Противно на всякаква така на всякаква логика. И според закони, които са трудни за разбиране също. Но това не е само носталгията по социализма. Mais ce n'est pas que la nostalgie pour le système socialiste. Ce n'est pas que la nostalgie. Не е само носталгията наистина. Mais elle joue un grand un très grand rôle. Но тя играе много голяма роля. Носталгията. Mais il y a bien sûr. Да, естествено има и цяла една идеология. Il y a une idéologie qui идеология, qui n'a pas disparu avec la disparition du communisme. С изчезването на режима.
Да, но може би не се е случило никога в този чист вид като идеология, наистина. Peut-être que cette idéologie ne s'est jamais réalisée de manière correcte, de manière... Oui, voilà, ça c'est tout à fait comme vrai. Comme idéologie, elle ne s'est jamais... Voilà. Comme l'idéologie... Elle n'a jamais existé oui. dans son Donc, état... Oui, l'idéologie a existé, mais elle n'a pas pu être réalisée. Voilà. Существува идеологията, но реално не е осъществена. Не се е достигнало до този чист вид. Il y a des grands théoriciens... Има големи теоретици, честни хора... Que c'est malheureux. Които казват наистина жалко е, че комунизма прие формата на диктатура. Жалко е. Защото инициалната, първоначалната идея е била добра. Mais je pense que la pensée de Žižek elle est très forte. Мислите на Жижек са много така силни и правилни. C'est que le déni d'une idéologie. Това е, че отхвърлянето на дадена идеология. Il dit ça, on peut dire que ça crée une nouvelle idéologie. On peut dire que le déni създава друга. Може да се каже, че отричането, отхвърлянето. Que le déni donc continue à perpétuer l'idéologie. То самото отхвърляне всъщност прави така, че идеологията да продължава да съществува. C'est-à-dire, voilà, les hommes n'étaient pas capables de réaliser ce qui était le projet. Ето, значи хората, които са живяли по това време, те не са били способни да осъществят проекта. Mais le projet initial était bon. Но самия проект е бил добър, той не е осъществен правилно, както трябва, коректно. Mais donc ça soulève beaucoup de questions concernant ce que ça veut dire une idéologie. По това какво е една идеология. Et on peut dire que la même chose existe de nouveau може au niveau de l'individu. Може да се каже, че същото нещо съществува и на ниво индивид. Qui est aussi souvent sujet à des idéologies, à des pensées idéologiques. И това често пъти наистина е тема за идеологически размисъл. Pour justement qui se définit du fait de ne pas être confronté au réel. И пак се появява този факт да не се конфронтираме с действителността, да не се противопоставяме на действителността. На практика идеализацията е едно такова противопоставяне на действителността и тази идеализация cette perception idéaliste каква връзка създава между самата идеализация и репликирането, повторението entre l'idéalisation des choses et la répétition. Oui. Effectivement, si une idéologie n'est pas critiquée... Да, наистина. Значи, ако една идеология не е критикувана... Quelque chose va se répéter d'une façon ou d'une autre. Така или иначе, части от нея ще се повтарят. Те ще се повтарят. Donc, ce qui fait qu'on n'est jamais sûr... Никога не можем да бъдем сигурни... Ce qui va vraiment en résulter. Какво точно ще резултира, ще излезе като резултат? Какво ще се получи? Je prends l'exemple de pays... Давам пример с... Où après la chute de l'idéologie communiste... След падането на комунистическия режим a surgi une idéologie d'une autre forme, d'un autre ordre. Се създава нова идеология, друг тип идеология. Une idéologie nationaliste. Националистическа идеология. Qui a utilisé les mêmes moyens. Която използва същите методи, същите средства. Pour détruire, pour détruire la société. Събаряне на за разграждане на обществото за Donc souvent si on combat une idéologie ou la simple fait qu'elle disparaisse
ne fait pas chuter. Простият факт, че една идеология изчезва към даден момент, ne fait pas chuter la pensée idéologique pour autant. Не означава, че тази идеологическа мисъл, свързана с тази идеология, вече няма да съществува. Elle peut ressurgir sous une autre forme. Тя може да се появи отново под друга форма. On l'a vu en Allemagne, donc в Германия, например, des gens qui étaient d'extrême gauche. Е констатирано, че хора от крайната десница, левица, pardon, крайната левица. D'extrême gauche, donc il y a en particulier un avocat qui s'appelait Horst Mahler. Un avocat, Horst Mahler. Horst Mahler, да, адвокат. Qui était le défenseur de крайна левица, бил е защитник на. Qui était le défenseur de la bande Abader. Des terroristes de la bande Abader. Да, bande Abader, да, terroristique organisation. Qui après est devenu d'extrême droite. Минава към крайно десница впоследствие. On a vu, alors ça c'est le plan individuel, mais sur le plan de le plan collectif, но в колективен план, on a vu avec също, la chute съществуват примери, du régime de Tito, падането на режима на Тито, avec la disparition de la Yougoslavie, така разпадането на Югославия, l'émergence d'une idéologie nationaliste, се създава, ражда се, появява се една националистическа идеология. Много и от другите страни от Източна Европа също се наблюдава този трансгенерационен травматизъм, който е свързан с тоталитарното им минало. Ефектите от този травматизъм често наистина не са до край изяснени. Élucidés, ne sont pas vraiment traités, ne sont pas tout à fait. Кажете ни как тези ефекти могат да се впишат в публичния дискурс? Peuvent s'inscrire dans un discours public. При обсъждането на това тоталитарно минало, за което споменах. Lors de débats concernant ce passé totalitaire dont nous avons parlé. Donc ça en tout cas souligne tout ce que nous avons dit, souligne à quel point всичко, което казахме, подчертава до каква степен il est important de revenir sur les traumatismes. Е важно да се връщаме към травматизма. Sur les traumatismes individuels ou politiques. Индивидуален или политически. Parce que une situation, comme j'ai dit tout à l'heure, devient защото, souvent traumatique. Както казах преди малко, дадена ситуация може да стане травмираща. En fonction de ce qu'on a fait, de ce qu'on en fait. В зависимост от това, което се прави, което се случва. Je crois que ça c'est un point qui. Смятам, че това е нещо, което. Qu'il faut souligner. C'est la dimension politique. Това, което трябва да се подчертае, това е политическите размери, политическата величина de la psychanalyse. На психоанализата. Et on peut même dire de l'inconscient. Даже може да се говори и за подсъзнание тук. И за подсъзнание. Lacan, à un moment donné, a dit l'inconscient est politique. Lacan в един момент казва подсъзнателното всъщност е политика. То е политическо. Après, il faut développer ce que ça veut dire. След това трябва да се развият нещата. Разбира се, да се обясни какво иска да каже Lacan. La dimension politique. Но политическата величина, политическите размери, elle se montre là-dedans que le traumatisme показва, че травматизма ne peut pas être résolu uniquement avec не може да бъде преодолян, не може да бъде разрешен единствено чрез avec les moyens de l'histoire. Единствено с способите на историята, с възможностите, които дава, писането на историята. Qui est absolument indispensable. Което е абсолютно необходимо, разбира се. Il est indispensable d'écrire l'histoire. Необходимо е да се пише история. Du nazisme. Да се пише за нацизма. Du communisme. За комунизма. Mais ça ne touche pas à ce qui se passe
Au niveau des individus. Но това не засяга това, което се случва с индивидите, това, което се е случило при тези режими с индивидите. D'une génération à l'autre. И това, което се предава от поколение на поколение. Et c'est pour ça que и за това политически дебат peut être fort utile, може наистина да бъде изключително полезен, pour ne pas dire indispensable, да не кажа даже задължителен, необходим, à condition que ce soit fait de façon intelligente, при положение, че се направи по интелигентен начин, où on donne la parole aux témoins. И се даде думата на свидетелите. Donc, qui peuvent parler des événements които да могат да говорят за събитията au niveau individuel. На индивидуално ниво. Ça, c'est une idée. Това е идея. Par exemple, du très grand historien de la Shoah. Например, големият историк de la Shoah, de la... du Holocaust. На Холокоста, да, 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 големи историци. C'est Saul Friedlander. Saul Friedlander, той за концлагерите е писал много. La difficulté de décrire cette histoire. И е казал, че трудностите, които имал при написането на тази история за Холокоста и концлагерите, c'est que il faut se doter de tous les moyens d'investigation historique. Това е, че трябва да се разполага с всички средства на историческото преследване и историческите процеси, които са водени. Следователските доказателства. Но това не може да се случи, ако не се вземе предвид съдбата на индивидите. Съдбата на индивидите. Значи следствието се ползва и документите, и архивите на следствието, но вземайки предвид съдбата на индивидите. Et la singularité est toujours à part, ça fait pas ça ça tombe pas sous les lois de l'histoire. За жалост, може би, това, което се счита за съдба на индивида, то не е част от историята. То не е, на него не се обръща внимание в историческите описания. C'est pour ça que pour, par exemple, les camps de concentration, и за това, например, за концлагерите, les témoignages comme celui de Primo Levi, доказателства est tellement important. Доказателствата на свидетелите са толкова важни. Je ne sais pas si Primo Levi a été traduit en bulgare. Не знам дали Примо Леви е превеждан на български. C'est un des plus grands. Също не мога да потвърдя. C'est un des plus grands témoins. Това е един от най-големите свидетели, най-важните свидетели на живота в концлагерите. Един голям съвременен философ, Джордж Агамбен, се е beaucoup référé à lui, à ses travaux. Той много се е реферирал на Примо Леви, pour parler des camps, за да говори за концентрационните лагери. Et on peut dire que може да се каже, la même chose existe, че същото нещо съществува pour l'histoire du communisme. Що се отнася до историята на комунизма, на комунистическия режим. Le gulag сталиния. Сталинския гулаг. Où il existe aussi des témoignages. За който също има свидетелства. Et que c'est à partir de ces témoignages que est utile de partir. Тези свидетелства трябва да се тръгне, полезно е да се тръгне. Pas seulement pour développer une pensée, не само за да се развие дадена мисъл, mais que ça peut entrer dans un débat public. Но може да се влезе в публичен дебат просто. J'ai donné là des exemples célèbres, mais ça peut être. Аз дадох известни примери, но ça peut être des témoignages, това могат да бъдат свидетелства на най-обикновени редови хора. Des gens simples, des usines, des campagnes, от заводи, от село, qui ont vécu des choses, които са преживели, et qui sont
дадени неща пур ла сосиете ан антие. И които биха могли да свидетелстват и да кажат нещо, което да е ценно за обществото като цяло. Полезно и ценно. А партир де ce qu'ils ont vécu comme от базирайки се, основавайки се на това, което са преживяли. Comme traumatisme, като като даден травматизъм. И тук наистина е важно да разберем каква е според вас ролята на идентификацията с насилника. Quel est d'après vous le rôle de l'identification avec като една защита, за която също казахте в началото, срещу травматизма и възможно ли е тази защита да се пише в това трансгенерационно предаване? Dans cette transmission transgénérationnelle. Oui, ça souligne une des grandes difficultés pour aborder le traumatisme. Une des grandes difficultés. Pour aborder, oui. Това е голямо затруднение при разговорите и при проучването на травматизма. Que le sujet ou l'individu qui a souffert. Защото индивида, който е страдал d'une situation от дадено, et même souffert de façon extrême. Дори това страдание да е било екстремно, reste lié той остава, à ce qui s'est passé dans, би могъл да остане свързан с това, което се е случило. Et donc, c'est là que il est utile d'utiliser le terme тук е полезно да се използва термина de jouissance, да се използва термина наслада. Donc c'est pas du plaisir, не е удоволствие, със сигурност не е удоволствие. Le plaisir est quelque chose qui nous protège. Удоволствието е нещо, което ни защитава. Alors que la jouissance, докато la jouissance, насладата, c'est plutôt à situer du côté de ce que Freud appelle, той е по-скоро от страната на това, което Фройд нарича appelle la pulsion de mort. Pulsion de mort. Пулсация на мъртвия. Пулсиране на мъртвия. C'est un terme central chez Freud. При Фройд това е така основен термин. Той се базира многократно върху него. Вид сублимация. Oui, c'est pas... Quelle est la traduction de ce que monsieur a dit là? Sublimation. C'est pas une forme de sublimation. Né, né, né. Добре, само ще използваме жокер от публиката. Нагон към смъртта. А, да, да, да. Нагон към смъртта, да, да, да. Добре, благодаря. Oui, donc... l'individu malheureusement est fabriqué de cette façon-là que ce qui nous a fait mal dans le passé. Индивида е създаден по този начин, че това от което сме страдали в миналото, contre toute raison, а противно на всякаква логика, nous sommes poussés à le répéter. Ние се чувстваме увлечени да го повторим. Значи, ние сме страдали от това нещо, но c'est plus fort que, c'est plus fort que nous. Той е по-силно от нас. Et donc, et ça fait partie d'une des observations centrales de Freud. Това е част от основните наблюдения на Фройд. Que après un accident, че, например, след инцидент, след някаква... Que nous continuons à rêver de cet accident. Ние продължаваме да си спомняме, да го преживяваме, да мислим за този инцидент. Donc la question, pourquoi continuer de façon répétitive, и въпросът, който се поставя, qui... защо трябва да се мисли непрекъснато за нещо толкова неприятно, от което ни е боляло. De ce qui, voilà, de ce qui a fait mal, de ce qui, d'une situation traumatique. От една травматична ситуация, която ни е травмирала. Voilà, c'est là qu'on utilise ce terme de jouissance qui, en fait... И там се използва термина наслада, qui... rompt, qui introduit une rupture, който прекъсва, dans la protection par le plaisir. Който всъщност прекъсва връзката с удоволствието, което е своего рода защита.
Donc on peut le comparer avec l'expérience du drogué, du toxicomane. Manger de ces revenus, ce состояние то на токсикомана, на наркомана. Parce qu'il a на наркомана, защото à la drogue, има отношение към дрогата, qui n'est plus de l'ordre du plaisir. Le plaisir n'existe plus. При която удоволствието просто не съществува. Mais там не съществува удоволствие. Une forme de jouissance. Но това е форма на слада. Qui peut le conduire à la mort. Négativen смисъл, който може да доведе до смърт. Et souvent, il joue là-dessus, il joue avec la mort. Просто тук има една заигравка Donc, със смъртта. Veut dire que, l'identification avec l'agresseur, on peut, il y a bien sûr d'une part les gens qui ont vécu cela, qui ont значи, от една страна идентификация с агресора, с така изнасилвача и така нататък. Par exemple, това са хора, които са преживяли такива неща. Par exemple, une situation de torture. По време на някакво мъчение, когато човек е бил измъчван, индивида е бил измъчван, по даден начин, по един и друг начин той прави възстановка, преживява. Voilà, ce qui ne veut pas dire parfois ils deviennent eux-mêmes des bourreaux. Ou alors ils deviennent avec leur proches, leur famille. Ils стават такива по отношение на децата си, на близките си, на семействата си. Alors qu'eux-mêmes étaient victimes. Avec un changement de position. Et donc, bien sûr que c'est un des obstacles au niveau d'une approche d'un traumatisme transgénérationnel. Това е препятствие при способите за преодоляване на трансгенерационния травматизъм. Mais ça ne veut pas dire qu'il не означава, la moindre fatalité à не ce niveau-là. Означава, че има нещо фатално, et qu'il n'est pas d'issue possible. И че не е възможно да бъде преодолян. Mais qu'il faut des dispositifs, но просто un dispositif необходими са специални механизми, pour pouvoir l'aborder, специални методи за преодоляване, за работа. И психоанализата работи в тази насока. Днес, за съжаление, имаме голям опит с този проблем. Защото има центрове в различни градове, Par exemple, aujourd'hui, des réfugiés qui ont subi des tortures. Qui ont été подложени на мъчение. Беженци, които са били подложени на мъчение. И за това ние знаем доста знаеме. Много хора работят в тази област, в тази насока се работи много. И това позволява, че фаталност няма, но че трябва специален механизъм за преодоляване на този проблем. Това е всъщност израза да се излезе от травмата или... Est-ce que c'est l'expression sortir как всъщност следващите поколения могат да я преработят, да я впишат в един дискурс, който всъщност би направил тази разлика. Qui ferait cette différence, qui différencierait de... Oui. Alors, cette notion de différence me paraît très importante. Много важно е понятието различие. Parce que si d'un côté, защото ако от една страна le traumatisme a tendance à se répéter d'une façon травмата е с тенденция да се повтаря, това е сериозно. Le traitement ou la une psychanalyse лечението, oui, психоанализът se sert de ce mouvement de la répétition. Се възползва от тази повторяемост. Pour justement pouvoir aborder ce qui est traumatique. За да може да достигне до основата, първоосновата на травмата, да се види какво води до този травматизъм. Proposer à quelqu'un
да парле да своя травматизъм. Да се предложи на някой да говори за своята травма, за своя травматизъм. Понякога отключва напълно непредвидими реакции. Може да отключи напълно непредвидими реакции. Защото то е много дълбоко в индивида. Той го носи дълбоко в себе си и е свързано с тази наслада, за която говориме. Mais à chaque répétition, но при всяко повторение има все пак различие някакво, не е абсолютно еднакво. Като че ли индивида е бил така принуден да преживее отново. Et malgré tout, en y revenant, и въпреки това, връщайки се към този травматизъм, се появява някакво различие. Никога не е абсолютно еднакво. И самата психоанализа създава разликата. On peut dire peut-être que c'est la même chose qui peut se produire sur un plan social, collectif. C'est-à-dire, on peut revenir sur des éléments traumatiques. Може да се върне човек върху травматични елементи, травматизиращи елементи. Mais il faut aussi un dispositif. Но трябва определен механизъм за това нещо. Pour que parce que on ne sait pas non plus ce que ça peut on peut pas защото не може да се предвиди какво може да се получи. Les réactions que ça déclenche. Значи на психоанализата механизма често пъти цели именно връщане към травмата, повторяемост, но трябва да бъде, доколкото разбирам, изключително внимателно, защото не се знае какво може да се отключи и какъв ще бъде ефекта. Parce qu'il y a une loi générale que ce dont on peut parler, който казва, че това, за което можем да говорим, това, за което можем да говорим, означава, че що можем да говорим за него, ние можем да намерим решение на проблема. Дори да не се случи веднага, и накрая искам да кажа, че не можем абстрактно да приемем тази повторяемост. Това би могло да бъде инструмент, привилегирован, много важен, много скъп, много така подходящ инструмент за създаването на разликата, на различието. Et donc aussi mettre un terme à quelque chose. А и за поставяне на край на нещо. Значи, чрез тази повторяемост, психоаналитика цели да се сложи край на тази травма. Наистина, в края на нашия разговор, въпросът ми е като съвет, ако може да го дадете към всички наши слушатели и тези, които ще продължат, може би, или ще имат смелостта да започнат разговора, за който казвате, че щом като можем да говорим за него, наистина може да намерим решение. Колко често трябва да си го напомняме, за да стигнем до решението. Да направим тази разлика и съответно да може да приключим това постоянно пренасяне в поколението. Transmission de génération en génération. Un conseil aux auditeurs. Смятам, че този, който действително страда de ce qu'il a vécu, от това, което е преживял, ou de ce qu'il a vécu à la maison, от това, което е преживял от дома, ou de ce qu'il a perçu, или от това, което е забелязал, au niveau des générations précédentes, от страдания в предишно поколение. Que c'est toujours une bonne idée de pouvoir en parler à quelqu'un d'autre. Хубава идея е винаги да може да се говори на друг, да се споделя. Да се говори за проблема. Pour ne pas être seul avec. Да се говори за проблема, за да не оставаш сам с проблема. Parce que même si on est une personne
d'une grande éthique. Независимо от човек може да е изключително етична личност. Ce qui se passe à ce niveau-là est beaucoup trop fort. На това, на такова ниво е прекалено силно. Et que malgré soi, on risque de répéter des choses. И въпреки себе си, противно на собствените си очаквания, човек рискува да повтаря дадени грешки, било той под друга форма, под някаква друга форма. Et au niveau, donc ça c'est au niveau individuel, mais това е на индивидуално ниво. Au niveau d'une société, на ниво общество, d'un pays, d'une nation, страна, нация, Tout aussi utile de réfléchir. Също така много полезно да се разсъждава à des dispositifs, за определени механизми, способи, които биха позволили sur le passé. Да се върне индивида към миналото си или обществото. Et c'est en général la place и като цяло това е мястото, което l'importance des rituels, което вземат така наречените ритуали. Donc chaque société développe всяко общество des rituels, развива свои ритуали pour commémorer le passé. Възпоменава миналото. C'est aussi une façon de répéter, de това revenir, също е начин за връщане към миналото, за повторяемост. Mais avec l'idée, повторяемост. Bien entendu, de, но с идеята, естествено, de créer une différence, за създаване на някаква разлика, de на dire някакво que различие. Nous n'appartenons plus à cette époque, да си кажем, възпоменавайки, да си кажем, но ние вече не принадлежим на тази епоха. Mais que nous n'avons pas le droit d'oublier. Но нямаме право да забравим. Donc le rituel, il commémore. Ритуалите те възпоменават, това са възпоменателните церемонии. Важно е също така. Еднакво важно е в индивидуален и в колективен план. Et on pourrait très bien s'imaginer. И човек може да си представи, че по този повод un débat public. Може да се предположи, че по този повод може да се направи един обществен дебат. Може да се направи обществен дебат по този повод. Qui ne doit pas se produire trop souvent parce que който не трябва да бъде прекалено на така на често, на кратки периоди на време, защото хората ще се отекчат. И vont plutôt avoir une réaction de rejet. И ще имат по-скоро реакция на отхвърляне. Mais que ça peut se faire de temps à autre. От време на време може да се провеждат такива дебати. От името и на нашите слушатели и зрители благодарим на доктор Андре Мишел за гостуването, за размислите, за посоките в нашите бъдещи такива и ви пожелаваме едно приятно събеседване и с вашите колеги в България за лекцията, която сте поканен тук от Асоциацията Българско психоаналитично пространство. Ние също благодарим и за тяхното съдействие и се надяваме, че ще можем да продължим този разговор наистина и в един такъв план, който ви очертахте, обществен. Благодарим. Merci infiniment, docteur. Merci également pour cette occasion de pouvoir тази възможност да можем да се спрем на тези трудни въпроси, да обсъдим тези трудни. И с огромно удоволствие бих се отзовал и в по-нататък на подобна покана. Благодаря ви. Мерси. Радио Бинар.